Здравейте! Днес сме тръгнали с мистър Ники Петров да си покараме малко питбайкчета. Ники, кажи малко за себе си. Да кажа за себе си първо здравейте на всички, които следвате канала на Ванката. А който случайно е попаднал, го съветвам да го последва, да не се скараме. За себе си ще кажа, че имам зад гърба си известни години състезателни, така да се каже. С Ванката сме карали известно време заедно на пистата и няма да разказвам, на който му е интересно ще потърси, има в нета различни неща. Да, абсолютно. Тази година сме част от двамата от Moto Academy BG, едно ново начинание за България. И отиваме да тестваме питбайковете, които също не можем да кажем, че са доста разпространени в България, но в Европа са силно разпространени и искаме да ги докараме насам. Отиваме да покараме на Враца, на картинга, така че ще имаме катри оттам със сигурност. И малко да ги подготвим, може би, повече за вас. Да са готови, настроени, разтрити, както намазани. Викаме. Защото буквално са нови. Да. Още нямат и на по един час караме, така че ако искаш да разкажеш какво се състои академията за хората, които не са видяли. И какво мога да кажа, това е един наистина, както Ники вече каза, един нов проект, който до сега не е имал нещо такова в България, често казано. И все още изясняваме доста от концепциите, които някакви линейки. Все още изясняваме концепциите за академията. Имаме вече няколко ясно изградени плана. Тях ще се работи с нашите ученици, естествено, като сме планирали някакви доста интересни неща. Планирали сме уроци, които могат да бъдат направени на нашия полигон с питбайковете. За безопасност. Точно така, има варианти също за тренировки на картинг писти, на големи писти с собствени мотори. Няколко събития също такива сме планирали. Всичката информация, която може да ви трябва и искате да разберете за Moto Academy, можете да видите на сайта www.motoacademy.bg. Да, точно. Там абсолютно всеки един пакет, тъй като имаме няколко пакети от уроци, за които в момента по-голяма част от тях води Ники. Можете да ги намерите в сайта и да, не се колебайте да потърсите него, мен или някой от контактите в сайта, да се отговори на въпросите коректно. Абсолютно всички. И другото, до сега пътуването беше много интересно. Пътя до Враца е страхотен. Абсолютно. Имам чувство, че стигнахме в Осака с Ванката вече. Така интересно беше, разказахме си доста неща, които през неговите очи, как са минали различни състезания, на които сме били заедно. Беше интересно и още повече последвайте канала му, защото ще бъде интересно тази година, доколкото разбрах, така че ще има какво да се види. И така, ще се видим след малко на пистата си. Yes. Ники, аз сега кажи какво става, защото ние стигнахме до Враца, ама нещо май няма да караме на Враца. Оказва се, че няма да караме на Враца, защото програмата на картинг, състезанието, което е събота и неделя на Враца, се оказва, че изведнъж е станала и петък. Много приятно. Да, и такова е положението на Макс нон-стоп. На пушка. И сега с Ванката се чуди на какво да правим.
На къде да го хващаме? Ще се прибираме към София, дали да не продължаваме към Кюстендил. Сега ще звънна на Кюстендил да видя какво се случва. Май точно това ще направим. Май точно това ще направим. И сега още 3 часа път. Перфектно. Ще се върнем до Токио, ще се върнем и продължаваме после. Още малко ретроспект ще си поговорим сме там. Да, тъмън да се видим, че не сме се виждали от това време. Ужас. Сега ще разберем. Майка. И какво са, Ники? Успяхме ли да стигнем все пак някъде? Най-после стигнахме до Кюстендил. Добре. 5 часа. Даваме някаква газ. Беше, да. Сега ще видим. Ще даваме умно, разумно да разработваме моторите. Да. И в крайна сметка стигнахме, да. Беше добро пътуване. Радвам се, че има какво си каже с Ванката, защото иначе пътуването ще да е. То си беше горе да пътуваме до морето, така че... Да. Отиваме сега на плаша и го е плажето. Отпред. Еп, после. Майстор Ник, какво става? И оказва се, че си има нужда, както казва господин Пишев, Хер Пишев, трябва да му се притегнат болчетата от време на време, защото само каране не може. Я кажи ти как е? Па не е лошо да ти кажа честно. Мен лично ми хареса, да. За питбайкче. Аз за пръв път скачам на такова чудо. Да, В принцип. затова те питам какви сте впечатленията, защото първоначално всеки като се качи на това нещо и каза, брат, какво му караш да карам, Виж сега, странно е малко, няма спор, но просто според мен е въпрос на свикване. Но е готина тренировка със сигурност, особено като го караш на, примерно не вътре на писта, като карахме, ами и тук на плац, където си ги правим тези упражнения. Да покажем. Това е много еко. Да покажем. Трябва ли да не взем се изсипа? То без да падаш не го казва. Ще имаме бупари по някакво. Няма да показваме на живота. Добре. Добре. Хубаво.
За това го... ще го бъде ли? Това бая време мога да се караме за спорно кормило. Може. Яко е, да, готино. Със сигурност. Да, за определен вид глупости. Да. Като тази преди малко. Не сме видели, не знам за какво става въпрос. Само прота, нищо друго. Трябва да отворим малко рибанда. Чакай. Какво викаш? Трябва да отворим малко рибанда. Мен ме е страх, ако го затворим, че няма да се връща. Защото нали запълва в момента. Затова съм го оставил толкова агресивен. Иначе да, малко отваря рязко. Я дропни го само да запаля моя. Малко да поработи. Че то не е пален цял ден.
доста добре. 3 от питбайковете вече са понастроени. Остана да направим другите 3. Измислихме някаква база, която ще е окей и за начинаещи, и за малко по-напреднали. Така че, естествено, че може да бъдат настроени по-добре. Идеята е да имат някаква основа, от която вече нещата да се само да се подобрят. Ники, аз моето мнение го казах. Ти какво мислиш, това ли ще са настройките? Това е. Може в принцип малко да ги стегнем, но според мен по-окей да са малко по-хубави за начинаещи, че е по-добре май. Ами добре, харесва ми. Движат се доста по-добре, отколкото сутринта. Те бяха стегнали направо. Сутринта бяха... Където сега свършихме, мисля, че е перфектно. Да. Ево. Ами сега остава да пробваме другите 3 питбайка, да направим абсолютно същите настройки и да дали отговарят по същия начин. Абсолютно. Записали сме какво сме направили, което е много важно да пишете какво правите. Всеки клик, всеки мърдане на нещо, за да може, ако сте в грешна посока, да се върнете там, където е било. Мене ми беше важно и ти да кажеш тия деца сега ги направихме дали са файн, защото аз съм ги направил малко по моя идея, но аз нямам абсолютно никакъв опит с питбайкове, докато ти имаш. Но по-добре отколкото сутринта, да го нарекем. Добре, окей. За сега ще е така. Сигурно в хода вече на сезона ще има някакви неща да попрепипваме, но... Аз си мисля, че предимно ще го и карат начинаещи, защото както гледам имаме повече дати за начинаещи, отколкото за... Но ще има и за напреднали, където разбира се има какво да се научи, има какво да се каже на всеки. Така че мисля, че ще бъде удобен в позицията, в която сега Ванката предложи да ги направим, и тия настройки, които направихме сега. Ще бъде удобно за всички да ги ползват. Така че мисля, че сме доста на прав път и сега ще довършим останалите машини. Малко се позабавляваме. И после? Ние приключихме за днес. Един доста успешен ден. Какво ще кажеш, Ники? Да, не беше яко. Освен пътуването, приятния разговор. Карането стана добре, въпреки че... Имаше някакви такива преживявания. Някакви изцепки такива. И стана яко, пистата е добре. Настроихме моторчетата, готови са. И аз супер много се изкефих на деня. Дано и вие да се изкефите на влога. Дано го гледате с интерес, защото... И се надявам да се видим в някой друг влог. Аз искам да кажа мерси на Ванката, че ми днеска като цяло беше много як ден. И така. Ще се виждаме. Следете ни за още такива видеа и газ.